Уважаеми дами и господа, за мен е чест да привлека вниманието ви върху тема, която винаги ще бъде актуална. Годините неусетно отминават, но споменът за онова зловещо утро, в което на бесилото увисва апостола на свободата, ще остане завинаги, за да не напомня за дякон Игнатий Левски, чийто непримирим дух, повлиян от огненото перо на Раковски, го принуждава да захвърли расото и да посвети живота си на святото дело за освобождението на България. Събитията, касаящи последните му месеци и дни, будят недоумение и ще предизвикват спорове, докато не бъдат изяснени действително стеклите обстоятелства. Едно от тези събития се отнася за извършеното предателство, което поставя на карта избухването на революцията и я проваля. Все още се коментира, че предателят е поп Кръстю, въпреки че писатели, историци и учени доказаха невинността му и поддържат тезата, че не е предател. Анализът на известни исторически факти дава основание да се твърди, че поп Кръстю е жертва на клевета, пръкнала се в Ловеч, семейството на поп Луканови. Поема се от Любен Каравелов, Захари Стоянов, Иван Вазов и става държавна политика от освобождението до сега, твърди знаменитият писател Георги Мишев. На този фон е недоумяващо, защо съвременни учители в някои училища набиват в съзнанието на малките дечица обвинението, че поп Кръстю е откраднал от комитетските пари и си е построил къща. Левски ги искал, но той не ги върнал. Защо тези, които ни учат, които ни възпитават и които изграждат основите на просперитета в държавата, отнемат честта и достоинството на невинен революционер и компрометират ръководната дейност на Левски? От една страна се гордеем от заслугите му като велик революционер, проличаващи от умението му да разграничава движението за свобода от другите движения в Османската империя, като безпогрешно отстранява натрапниците и всячески подпомага принципните борци. От друга страна го опрекваме, че е допуснал до себе си един натрапник, един непочтен революционер. Това очевидно противоречие повдига кардиналния въпрос. Каква е всъщност действителността? За да блесне истината е необходимо да се хвърли обилна светлина върху събитието и да се анализира фактологията му и най-вече слабото му място. Уважаеми дами и господа, известно е и се знае, че единствено Левски и поп Кръстю са гласували против нападението на Урханийската хазна. След осъществяването на това опасно и недообмислено във всички аспекти решение, извършено в Араба-Конашкият проход, революционното движение България е на колене. Убеден, че апостол на свободата няма да се съгласи изграденото с толкова много труд да рухне до основи, председателят на Ловченския революционен комитет Марин поп Луканов го подвежда с писмо да отиде в Ловеч. Това странно предизвикателство, което всъщност е въведение към осъществяването на една от най-зловещите афери в българската история, се потвърждава от самият Левски. Писмото си до Ловчанския комитет от 12 декември 1872 година пише, т.е. документира този факт, а именно: а председателят ви, писмото ви, по негово мнение, да дода, да видим какво трябва да се върши. Защото, според както ви виждал, от вашите кожи сървули не ставали. Странно е,
Защо преди нападението на хазната Марин поп Луканов не желая да се съобрази с Левски и с поп Кръстю? Вместо да се почини на ръководителя на революционното движение в България, както е бил задължен по устав, той хитрува, като предизвиква гласуване, за да елиминира становището на двамата си опоненти с мнозинството, което предварително е било подготвено. А след нападението, когато започват разкритията и арестите, го кани да отиде в Ловеч, за да му каже какво трябва да се върши. Нима председател на революционен комитет не знае какво е необходимо да се предприеме и какво трябва да се извършва? Разбира се, че знае. Но тъй като целта му е била апостол на свободата да бъде заловен, за да няма кой да му търси сметка за откраднатите комитетски пари, които не връщат дори и след освобождението на България, го кани да отиде в Ловеч, за да го унищожи. За тази мрачна афера си е погрижил и изключително старателно. Сам, потаен и мнителен, подготвя да бъде подкрепен Димитър Общи, за да се извърши нападението над турската хазна. Именно за това гласуването е единодушно, с малкото изключение Левски и поп Кръстю. Последствията са широко известни. Заради 125 000 гроша революционното движение в България е почти смазано. Този странен, но твърд и изключително силен характер човек успява да съблазни плевенският революционер Анастас Попхинов да започне да предявява претенции, той да застане начело като ръководител на революционното движение в България. За целта започва с разпечатването на личната кореспонденция на Левски, пристигаща от Букурещ и отправена за румънската столица, за да се вникне детайлно в отношенията му с председателя на Български революционен централен комитет Любен Каравелов. С помощта на най-добрия си приятел Димитър Общи и на брат си Данал Попхинов, който е работил в пощата, осъществят пъклените планове на Марин поп Луканов. Тази престъпна дейност им е предоставила възможност да забавят пощенските пратки и междувременно да изпращат изпреварващи писма с информация, която компрометира апостола на свободата. И когато им търси сметка за противореволюционната им дейност, Анастас Попхинов му изпраща писмо с заплашителния израз: не ми стъпвай на опашката, защото ще те клавна по челото. Такава наглост може да се позволи субект без капчица съвест, за чийто гръб стои стабилен дирек. И този дирек, този покровител, е председателя на Ловчански революционен комитет Марин поп Луканов, който е бил покровителстван от Любен Каравелов, както е покровителствал и Димитър Общи. Затова тези странни революционери са започнали да не му се подчиняват. Разбира се, че като ръководител на революционното движение в България, апостол на свободата е можел да не се съобрази с мнението на Каравелов. И въпреки, че ги защитал, да ги накаже. Има ли основание, тъй като е било взето решение, Анастас Попхинов да бъде убит заради противореволюционната му дейност? За да избегне разрива с Каравелов, Левски не изпълнява смъртната присъда и не издава заповед, за да бъде изпълнена. Просто прощава великодушно на самозабравилите се революционери. За съжаление, великодушието му не се оценява. Новосиният Каравелов става още по-мрачен, особено след раба-конашката лудория. Изпраща няколко писма до Левски, изисквайки да бъде уведомен
как турските власти гледат на извършеното нападение. Ако преценят, че е хайдушка работа, да не взема отношение. Ако обаче констатират, че обира на хазната е извършен от революционните дейци на Ловчанския, респективно на Букурещкия централен комитет, цитирам, да употреби всичките си сили, но да отнеме от турските ръце затворниците, защото инак всичко ще бъде предадено. Очевидно е, че Каравелов обрича затворниците на произвола на съдбата, но е склонен да вземе отношение, ако опасността надвисне над временното българско правителство в Ловеч, респективно над Българския революционен централен комитет Букурещ. След залавянето на Димитър Общи на 26-27 октомври в село Чириково-Луковецко, по настоящем село Садовец, понесъл 50 000 гроша от ограбената хазна за Букурещ, председателят на Българския революционен централен комитет става изключително настоятелен и взема тенденциозно решение. Какви вихри са бушували в съзнанието му, проличава от третото му писмо до Левски, а именно: попреди ви писахме и подканяхме на подвиг, но някак си опипом. Сега ви обаждаме, че обстоятелствата извикват без друго кораж от наша страна и подигане на революцията. Причините, които и ти можеш да познаваш, не щеме да ти разказваме, а обаждаме ти само, че трябва да вървиш на бой, без да губиш ни минута. На всичките тадевашни юнаци са писа да заминават от среща. Надейме се на помощи от С и Ч, т.е. надяваме се на помощи от Сърбия и Черна гора. Уважаеми дами и господа, Каравелов много добре е знаел, че никакви писма не са писани до въпросните тадевашни юнаци, поради факта, че не са били подготвени за въоръжена борба. Този факт се потвърждава от писмата на Сърбия и Черна гора. На въпросите: готова ли е България да повдигне революция и в какво отношение е подготвена, получават негативен отговор. Щом като българския народ не е бил подготвен да воюва за освобождението си и за отхвърлянето на турското господство, защо Каравелов изпраща невярна, подвеждаща информация на Левски, каквато му изпраща и Марин Поплуканов? Оказва се, че председателят на Ловчанския революционен комитет го кани да отиде в Ловеч, за да бъде заловен и обесен, как се стичат манипулираните обстоятелства. А председателят на Българския революционен централен комитет го призовава да повдигне революция и да върви на бой, без да губи ни минута, за да бъде убит по време на сраженията или заловен и обесен. Тоест, и двамата председатели, и двамата странни патриоти се стремят да го унищожат. Такава е истината, уважаеми дами и господа. Но тя не се казва. Странно е, защо се пренебрегва дейността на чуждото разузнаване, което наблюдава България, респективно Балканския полуостров, т.е. нитроглицерония погреб на Европа под лупа и знае всичко за събитията, дори и подробности, за които не сме чували. Така че е от значение какво се пише, най-вече от клакьорите, и как се коментира, за да може рефлектът върху репутацията на Република България да е положителен и да не се коментира, че сме лидери
на негативизма в редица сфери. Тази мрачна афера не може да бъде осъществена единствено и само от основателят и Марин Поплуканов. В нея вземат участие дясната му ръка Димитър Пъшков, всички от рода Поплуканови, включително и омъжената величка Поплуканова, помъж Хашнова, за която се коментира, че е била мефистофилът на българско традиционно движение. Любен Каравелов, Анастас Попхинов, брат му Данил Попхинов, Хаджи Мичо, Димитър Общи и не на последно място, Панайот Хитов. Въпреки, че е знаел негативната страна на Общи, го изпраща на Любен Каравелов, за да бъде внедрен като помощник на Левски. Тъй като Апостол на свободата не е желаял, не е искал за помощник да му бъде назначен революционер, който е харчал повече средства, отколкото са му били необходими, не си е плащал сметките в определени селища. По време на завербуването на патриоти си е позволял недопустими грубости. Протестира устно и писменно пред председателя на Български революционен централен комитет в Букурещ. Но отношение не се взема дори след като е обещано нещо повече. Димитър Общи е упълномощен да изпълнява апостолска дейност от Ловеч до София включително. Т.е. дават му по-големи пълномощия отколкото на Левски. В този период главолията на Левски са били невероятно много. Не само, че много трудно са се събирали пари за революционното движение и други проблеми трудно за разрешаване, но и на всичко отгоре брат му е бил тежко болен. Изпадали в безсъзнание, понякога в агония. Очевидно, в съзнанието ми е била проникнала сянката на смъртта. Тъй като се коментира много за Димитър Общи, че е положителна личност и прочее и прочее, трябва да се признае, че и той има положителни качества, не трябва да го отричаме. В начало, след като е заловен, е прикривал Левски, колкото и парадоксално да звучи, защото е казвал и е твърдял, че той е баш комитата и лично той е принасял парите до Букурещ. Но след като разбира, че е предаден, се озверява и не случайно на публично място си позволява да каже: предадоха ме мамицата им. Въпреки, че и той като всеки един други човек си има недостатъци, има и, както вече казах, и положителни стойности. Не е участвал в освобождението на Гърция по проста причина, че е роден 2 години след освобождението на Гърция. 1835 година. Според професор Панчовски 1838. А Гърция е освободена 1833 година. Не е бил ли въстанник гарибалдеец, тъй като не взема участие като въстанник на страната на Джузепе Гарибалди по време на италианската революция през 1859-60 година. Но е наемник в независимото вече италианско кралство. Начало с крал Виктор Емануил в войната му срещу Австрия през 1866 година. Записал се да участва на 24 май, но е започнал участието си на 20 юни и е приключил на 10 август. Цифрови право и словом 51 ден. Но е рискувал живота си и естествено е получил орден. И би искал да завърша с факта, че е дошъл в България, за да се бори за освобождението на България. Имал недостатъци и другите ги имат. Вместо да дава съвети от Букурещ и да призвава Левски да вдигне революция, да върви на бой без да губи ни секунда, ни минута, Каравелов трябва да дойде в България и да обясни на Левски и на българския народ как да воюват
с пушки, кремъклики, с черешови топчета срещу огромната, добре обучена турска армия, срещу най-модерното въоръжение в Европа, срещу далекобойните и круповски оръдия и прочее и прочее. Що се отнася до другия подвеждащ израз? Надяваме се на помощ на от Сърбия и Черна гора. Впрочем, надяваме се на помощ и от Сърбия и Черна гора. Всъщност, то е част от плана на Раковски. Разработен през 1858 година в Одеса. Още в преамбюла, т.е. още в увода на първия организационен документ, позив към родолюбци българи за освобождение на България, разяснява идеята за осъществяване на революцията. Изяснява далновидния замисъл, предвиждащ всестранна предварителна подготовка на българския народ чрез създаването на революционни комитети. По негова инициатива, с помощта на свещовските патриоти, е образован първия революционен комитет през 1866 година. По преценка на академик Косев и на професор Александър Бурмов, той е първото подразделение на Български революционен централен комитет Букурещ на територията на България. В изготвения план е аргументирано създаването на единен революционен център на освободителното движение. Изяснена идеята за набирането на средства в специален фонд за общонародни цели от тъй нареченото благотворно общество. Като стратег, Раковски полага неимоверни усилия, за да осигури международна подкрепа на българската освободителна кауза. Във втория си план, изготвен в Сърбия през 1861 година, осветява военните проблеми на въоръжената борба, определя стратегията и тактиката, направлението и териториалния обсег на освободителна армия, предвижда началото на повсеместното въстание да съвпадне с изострянето на отношенията между Османската империя и васалните и княжества, стремящи се към независимост и отхвърляне на турското господство. След като се осигури тила, т.е. след като осигури участието на Сърбия и Черна гора, в изготвения план от 61-а година се предвижда при благоприятна международна и вътрешна обстановка предварително подготвено формирование по определен сигнал да нахлуе в територията на Османската империя и предвижвайки се по хребета на Балкана да груми турските сили с прокламации и съзържаващия си пример, да вдига българското население северно и южно от планината на въстание. С увеличаването на неговия размах и с възпламеняващия дух на въстанците да принуди огромната турска армия да воюва на няколко фронта, за да прикувава силите й да не могат да се концентрират мощен контраудар и прочие и прочие. За съжаление, странната болест изчерпва силите му и отнема последният му дъх в разгара на революционната подготовка. Така стеклици обстоятелства не позволяват на първият по време идеолог, организатор и ръководител на Българското революционно национално освободително движение да осъществи плановете си. А самият Раковски е пренебрегнат и забравен. Честванията са прах в очите на населението с извинение. Никак не е случайен фактът, че на 1-2 юни, когато по ефира се разнесоха имената на загиналите за освобождението на България, не беше спомената нито думичка за тази ярка ренесансова личност, изиграла европейска и по дух роля за исторически прелом на нашето духовно, национално и политическо развитие.
Навярно ще прозвучи парадоксално, но е факт, че и апостол на свободата беше сполетян от подобна участ. Една от личностите, поканени българската национална телевизия във връзка с разискването на революционната му дейност, пред хилядите телевизионни зрители каза: нас истината за Левски не ни интересува. Съгласно член 10 от Европейската конвенция за защита правата на човека и основните свободи, всеки има право на изразяването на мнение. Но съгласно негово величество морала, никой, абсолютно никой, няма право да изтъква бездушието си към националните герои на изстрадала България. Уважаеми дами и господа, писмото си до Ловчански революционен комитет, апостол на свободата изразява възмущението си от противореволюционната дейност на председателят му. Затова го упреква, а именно: о, председателят има принесени от други комитети пари. По-напред ги исках, а той ми писа, че ги употребил за ден-два своя работа. Той не е личал устава. На комитетската пара минутата са не знае кога ще се поиска. Като председател на Ловчанския революционен комитет и касиер на привременното българско правителство в Ловеч, Марин Поплуканов е приемал и от други комитети пари, удостоверявайки получаването им с квитанции. Издаване обаче от дясната му ръка Димитър Пашков. Той е странен синхрон. Единият да приема комитетските пари, а другият да издава квитанции, довежда до възникването на противоречие, а впоследствие и до злоупотреба с комитетските пари. Безспорен факт, потвърден и от подпредседателя на Ловчанския революционен комитет, Цвятко Павлов. Писмо до комитета пише: Марин Поплукалов е употребявал комитетските пари с файда, за да закупува оръжие. Тоест, Марин Поплукалов е използвал комитетските пари, за да печели при закупуването на оръжие. Доказано е документално, че председателят на Ловчанския комитет е развивал противореволюционна дейност. За да прикрие далаверите си, набежда поп Кръсто, че е откраднал 8000 гроша. В касата е имало 500 лири, които са били взети от членовете на комитета, защото такъв бил реда. Щом като такъв е бил реда, защо обвиняват невинен революционер злоупотреба, а в последствие и в злодеяние, т.е. предателство на Левски? Поп Кръст е обвинен, защото си е водил тръбник. Според професор Димитър Панчовски, тръбник, т.е. дневник, в който е записал престъпните деяния на Марин Поплуканов и на дясната му ръка Димитър Пашков. Именно за това тази услужлива дясна ръка скъсва последните листи от тръбника. Скъсва ги, за да прикрие следите от престъпната им дейност. И не случайно всеки, който е защитал поп Кръстю, е бил подгонван, пребиван от бой и заплашван със смърт. Въпреки гоненията, побоища, смъртните заплахи, е имало смели, упорити и непримирими към несправедливости ловчанци, които с цената на живота си са запазили истината и са я предоставили на следващите поколения, за да достигне до нас. Отделен е въпросът, че тази истина се променя и се измисля нова история. Защо? Недопустимо е революционери и председатели на революционни комитети да развиват противореволюционна дейност.
защото се компрометира самото революционно движение. Ето защо се пренебрегват престъпните деяния и се идеализира обстановката. Идеализират се и събитията. За съжаление, пренебрегването на престъпността води до потвърждаването и до натрупването на негативизъм и естествено до забавянето на просперитета всяка една държава, независимо дали е под робство, под някакво владичество или нещо друго. А идеализирането на личности, на героите и на събитията създава предпоставки за сътворяването на легенди и митове. А до какво водят легенди и митологиите, красноречиво изяснява литературно-историческата личност Алексей Брезин. Цитирам. Времето е съюзник на безсмъртните, но ние хората не винаги. Превръщаме ги в легенди, където се размазват човешките им черти. Божества, пред които се пада на колене, светии, на които можеш само да целуниш ръка. За съжаление, и красноречивата истина се пренебрегва. И то до такава степен, че идеализирането продължава с още по-голяма сила. Уважаеми дами и господа, писмото си до Ловчанския комитет, Апостол на свободата изразява и безпокойството си от противоречивите мнения. Едни го предупреждават да не отива в Ловеч, защото има опасност от предателство. Тоест, има опасност да бъде заловен. Други излагат на показ революционната му дейност и също застрашават живота му. А Марин Поплуканов го кани да отиде в Ловеч. Не само за да му каже какво трябва да се върши, но и защото кожите на революционерите не ставали за цървули. Тоест, председателят на Ловчанския комитет не можел да разчита на революционерите, защото не ставали за нищо, поставяйки под общ знаменател. Макар, че между тях е имало много сърцати българи, които са се заклели пред револвера и камата да отдадат живота си за свободата на скъпото ни отечество. Дякона се е опасявал да се отзове на поканата, защото се е страхувал от някакво предателство и защото е предчувствал предателството. И в това предчувствие няма нищо случайно. Наследственият генетично-мозъчен апарат на човека са вложени 100 милиарда нервни клетки, които предизвикват и осъществяват перфектни отношения всички органи на човешкото тяло. Този изключително сложен мозъчен апарат притежава способността да усилва и да разнообразява дейността на човешката мисъл. Мисълта на учените и мисълта на техническата гилдия на човечеството са в състояние да ръководят животворните процеси на планетата, наречена Земя, да не допускат нарушаването на обратните й връзки, които я предпазват от катаклизми, т.е. от унищожението й, да проучват необятното космическо пространство, да осъществяват контакти с планети, с звезди, с извънземни цивилизации, да не предоставят изключително ценна информация от глъбините на Вселената, въпреки огромните разстояния. И не на последно място. Мисълта на човека притежава способността да предчувства последните дни, последните часове, а в определени случаи и последните мигове от живота му. Ще потвърдя току-що изразеното мнение с безспорен факт от най-значимите. Един от най-великите музиканти на всички времена, оспорваш лидерските позиции на Рей Чарлз и на Луис Армстронг, предчувства, че ще загине при самолетна катастрофа и сътворява така нареченото си
предсмъртно творение, с последно произведение. Амин. Действително, роденият на 9 септември 1941 година Отис Рединг загива при самолетна катастрофа на 10 декември 1967 година, оставяйки наследство, което е достатъчно да го обезсмърти. И не случайно, такива светила като Джо Кокър или Джон Кокер, както го нарича Джеймс Браун в един от най-величествените си блусове, позабравеният Уилсън Пикет, Ролинг Стоунс, Арета Франклин, Зизи Топ, Блек Кроус, Ета Джеймс и други, поднасят на световната общественост кавър версии и други творения от безсмъртното му творчество. И Отис Рединг, и Васил Левски, и други велики личности изпълняват мисиите си, но напускат слънчевия свят и лазурното небе преждевременно. Жалко. Уважаеми дами и господа, въпреки предчувствията си, апостол на свободата отива в Ловеч, защото сърце не му е давало да остави на произвола малкото, което останало от святото дело, за което е положил толкова много труд, страдание и мъка. Тази трудна, изпълнена с опасност и революционна дейност, впечатлява особено Иван Вазов, който посвещава на Левски стихотворението. Левски, а именно. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло, и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди, сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен. И прочие, и прочие. Уважаеми дами и господа, наложеният режим и строгата цензура са възпрепятствали опитите, касаещи последното пътуване на Левски и залавянето му. Въпреки трудностите е имало находчиви българи, които са положили неимоверни усилия. Прочели са десетки хиляди страници. Прекарали са не една безсънна нощ, за да ги анализират. И в крайна сметка са изяснили редица епизоди от това тъжно събитие. Една от тези личности е професор Димитър Панчовски. Произведението си «Последните дни на Васил Левски» не предоставя обширен материал, върху който я хвърлил обилна светлина. Изтъква истинската същност на Димитър Общи, т.е. на един от виновниците за залавянето на Левски. Доказва, че поп Кръстю не е предател. Предоставени и трите превода на шифрованата телеграма, предизвикала остри спорове между изследователите, с оглед обвинението срещу поп Кръстю в извършеното предателство. С тази телеграма, която цареградското правителство изпраща до Софийския митосарифат, т.е. до Софийското окръжно управление под номер 1117 на 24 ноември 1872 година, разпорежда на извънредната комисия да разследва и осъди участниците в нападението и обира на Орханийската казна. След показанията на Димитър Общи се установява, че книжата и оръжията, които са били изпращани от Влашко за Османската империя,
първоначално са били доставени в Ловеч на Димитри, фабрикант на пашкули, на Терзи Ване, на кафекджията Марин и на поп Кръстю. За тази дейност попа е арестуван и е поискано изпращането му до извънредната комисия. Така тенденциозно негативното отношение към поп Кръстю започнало с клеветите и фалшификациите на поп Луканови се задълбочава. Под въздействието на Марин поп Луканов и на Димитър Пъшков, а може би и под тяхна диктовка, Михаил, синът на Анастас поп Хинов, подписва прословутото клеветническо свидетелство срещу поп Кръстю. Моля, забележете, за да му подпишат поборническо свидетелство, което да му послужи за получаването на поборническа пенсия. За съжаление, подобен натиск е оказан и върху други революционери, изпаднали в тежко материално състояние. От телеграмата научаваме, че Димитър Общи е закупил 3 коня за 2500 гроша. Един за него и за търсеният Левски, за да могат по-бързо да се придвижват при подготовката на българите в въоръжената им борба срещу Османската империя. И не на последно място. Професор Димитър Панчовски не запознава с мнението на Любен Каравелов, поместено в един от вестниците му Независимост, в който е писал, че Левски бил хванат, когато излизал от къщата на ловчанския поп. Очевидно е, че председателят на Българския революционен централен комитет е имал някакви съображения, за да не уточни от къщата на поп Лукан или от къщата на поп Кръстю е излизал Левски. Тъй като е доказано, че поп Кръстю не е предател, остава извода, че Левски е излизал от къщата на поп Лукан. Разбира се, ако информацията на Каравелов е достоверна, безспорни са заслугите на професор Димитър Панчовски, но в интерес на истината би трябвало да се отбележи, че професорът се е предоверил на разказвачите, които разказват за последното пътуване на Левски и за залавянето му, като приема разказите им за факти. По принцип, той черпи сведения от анкетата, която русенцът Параскев Иванчев Стоянов, работещ като доктор в Ловеч, е провел през май 1901 година. Разказването е записал на 4 места, квалифицирани от Панчовски като изключително ценни източници, достигнали до нас в 4 форми. Първата, като най-първична, професор Панчовски определя като най-автентична, е ръкописния бележник на доктор Стоянов. Втората е неговата книга «Градът Ловеч». Третата форма е ръкописен препис от ръкописния му бележник, направен по-късно, вероятно, когато е бил професор в Софийския медицински факултет. Четвъртата форма е машинописен препис на споменатия ръкописен препис. Характерно за тези 4 форми е различието на информацията им, а за професор Панчовски е изискването му разказвачите да уточняват часа, кога Левски и придружителят му Никола Цвятков са тръгнали от Ловеч за село Къкрена, след като изтъква. Не може да се твърди със сигурност, кога двамата са напуснали града, приема за достоверно времето, което Христо Иванов Големия отбелязва в неговите спомени на страница 84, а именно и на другия ден на Рождество тръгват по 4 часа през деня с брат ми Николча, който той тръгвал
с причина да си купи бакър и да го доведе до Търново. И колегата на Панчовски, професор Иван Унджиев, приема за достоверно времето, което ни предоставя Христо Иванов Големия. Може би тази е причината Панчовски да определи за неточен Тодор Луканов, който на страница 46 в книгата му за Василия Левски пише, че двамата са тръгнали рано сутринта. Тоест, Панчовски не е съгласен с тръгването рано сутринта. Не е съгласен и с Захари Стоянов, който в биографията на Апостола на страница 95 пише за 4 часа по-турски, т.е. за 10 часа. Без се обаче да уточни за сутринта или за вечерта се отнася тръгването. Това дава основание на професор Панчовски да изрази следното мнение. Този час противоречи на другите известни нам факти, тъй като това означава или 10 часа сутринта, или 22 часа вечерта по-европейски. Едното е много рано, а другото много късно. Уважаеми дами и господа, оказва се, че ако Левски и Николчо тръгнат рано сутринта или в 10 часа сутринта, не могат да срещнат жандар на скон, когато срещат късно след обед на 6-я километър от Ловеч. А 22 часа вечерта е много късно, защото гостите на Къкленското ханче, включително и любопитният селянин, който е проявил интерес към представеният Левски за Христо Иванов Крачула, отдавна ще са напуснали заведението и вероятно заспали. А без тези аргументи и без отлагането на второто събуждане на Левски в 2 часа след полунощ, препятствията по пътя към истината рухват, казано съвсем меко. А по-грубичко, едва ли някой от изследователите би могъл да изгради теза, с която да докаже на българския народ, че Левски не е предаден. А сега да проследим какво ни предлага професор Панчовски след разговора на доктор Стоянов с Никола Цвятков, състоял се на 14 май 1901 година. А именно, той отиде с коня малко по шосето, стигна Левски. Никола въседнал коня, а Левски пеша до коня. До моста пази мост видели жандарин с кон и каза на 200-300 крачки. И казал на Левски, скопки, облечен с турски дрехи Ален Шаек. За това Левски се отби от пътя на страна, къде чешмата. Жандар напита Никола, къде отива. Той каза за Търново. Попита и за Левски, къде отива. Никола каза, кой знае. За тето попита и Левски, кой е. Левски каза, че отива на лозито си да чете колко товара боклук ще стоварял на лозито му да ги брои. Васил каза му, аз те познавам. Ти нема ли познаваш? От Ловеч съм. Стражара си тръгна къде Ловеч. Левски по пътеката из Лозята и свари Николчо на шосето до Гьола. И пак се събраха. Той качи коня, а Никола слезе. Скопки. Левски имал само един револвер, 6 куршума. Уважаеми дами и господа, очевидно е, че този епизод от събитието не е възпроизведен от доктор Стоянов, тъй като не е разказен на Николчо, който не би разказвал за себе си, той отиде с коня малко по шосето, а е творение на брат му, в кавички, Христо Иванов Големия, да вникнем по-задълбочено в творението му. Предоставена ни информация, че двамата пътници са видели до моста Пазимост жандарин с кон. Странно е,
Защо след като и двамата са го видели? Николчо казва на Левски за това. На възникналия въпрос би могло да се отговори едва след като се включат и други стичащите обстоятелства. Полицията е на крак. По пътищата на цялата Лошченска околност снуват много лошченски заптийски патрули, както твърди професор Панчовски. За да заловят ръководителя на революционното движение в България, за чиято глава турското правителство е обявило награда от 50 000 гроша. Снимката му е размножена в десетки хиляди екземпляра и е на разположение на всеки градоначалник, на всяко полицейско управление, на всеки хан и на всяко беклеме, т.е. на всяка стражница. Животът на апостола е застрашен. Смъртоносна заплаха го принуждава да се придвижва още по-внимателно и все по-често да оглежда откритата местност, окръжена от голи баери. Така че е изключено Левски да е вървял с наведена земя, с наведена глава към земята и да се нуждае от информацията и от съветите на 18 годишния младеж. За да се доизясни отговора на въпроса, да видим какво пише за същия този епизод същия автор, Христо Иванов Големия, но във вече отпечатаните му спомени на страница 84-та. А именно, като вървели къде Какрина, видели, впрочем, срещнали двама заптии, като му казал Николчо, отбий се, уж иди за повън. Но заптия го попитал. Не ряй ги де Орсон бе, чоджук. Къде отиваш бе, момче? Бая Гидеорум, отивам на лозето. Не ресим бен си ни танамам. Ти откъде си? Не те познавам. Насъл танамасън, бен си ни танарам. Сен гене танамасън. Как да не ме познаваш? Аз те познавам. Ти пък не ме познаваш. Тук, в така пресъздаден епизод, жандар Наскон е подменен с двама заптии. Подменена и българската реч с турска. Липсва диалога между другия заптия и Николчо. Това лавиране, което е очевидно и в другите източници на информация, хвърля съмнение върху достоверността на разказа. Съмнителни и доста странни са отговорите и на Левски. Веднъж казва, че отива на лозето си да чете колко товара боклук ще стоварял на лозето му да ги брои. Тоест, веднъж революционера, който със сладкодумието си увлича слушателите, не може да изрази един щогоде ясен отговор. В ръкописния препис от бележника на доктора отговор ме изяснен. Отива на лозето си, за да види колко товара боклук са стоварили. Машинописният препис, текстът, видели жандари на коне, е станал видели жандари на кон. Извинете. Текстът, колко товара боклук са стоварили, е дори с подменен смисъл. А именно, колко товара боклук да стовари на лозето си. На лозето. Да се подмени смисълът на определен текст означава да се отнеме достоверността му. Така ли ще изграждаме теза, с която да докажем, че Левски не е заловен? Не е възможно революционер, останал от дете сирак, който е бил принуден да извършва всякаква работа, да помага на майка си в изхрането на петчленното семейство, да чиракува при войчо си, да учителства не в едно и не в две селища, поради опасности, че се обстоятелства.
години наред да обикаля България, да среща и бедни, и богати, и умни, и прости, и селени, и граждани. Накратко казано, не е възможно човек, който познава до болка живота, да не знае, че през зимата тор не се стоварва. Да не знае, че при проливни дъждове от стоварена тор или боклук няма да остане дори и следа. Да не знае, че при навлизането на натоварената кола в навлежен участък ще затъне до главините, до денгелите на колата и тогава арабажията, т.е. коларът, ще бъде принуден да търси чевгар, друга двойка добитъци, за да го изтегли от батака, свирига, закачена за двата хомота на добитъците. Очевидно е, че ни е поднесена невярна информация. Не е възможно един средно интелигентен човек минимум да изтърси фаталната глупост, която недвусмислено говори: поставете ми беклеметата, т.е. белезниците. Така че със сигурност може да се твърди, че среща между пътниците и Левски, между пътниците и заптиетата или заптието не е имало. Странни са отговорите на Николчо. На зададения му въпрос за къде отива другара му, казва: кой знае? В ръкописния препис от брежника му на доктор Стоянов, на страница 27 и 28, отговорът ме е, че не знае. Машинописният препис не го познавал. Негативните отговори на Никола Цвятков удостоверяват какво е отношението му и към най-добрия приятел на апостола. Видно на страница 232 от произведението на Панчовски последните дни на Василевски. А именно, Никола Сирков го помолил да отиде с коня си, скобка, на пайструка му Иван, многоточие, бащата на Петко Иванов Касапина, затваряща скобка, и да отида заедно с Левски на Турново, като ущия кираджия. За съжаление, не го представя като кираджия. Ей, как да го представи, след като не го познавал? Между прочим, този аргумент, кираджия, е най-сполучливия, с който би могъл Левски да бъде представен, поради факта, че се придвижва натоварен с багаж, който не се коментира. Негативизмът на Николчо проличава от израза в скобки. Левски имал само един револвер с 6 куршума. Това направило силно впечатление на младежа, тъй като го споделя с Захари Стоянов. Писателят си е водил бележки и в една от тях е записал: като жена съм тръгнал, казал на Николчо, понеже само един револвер имал. Известно е, че апостол на свободата е чужд към всякаква показност, а и няма причина да споделя с когото и да било как е въоръжен, за къде пътува, откъде ще мине, къде ще отседне и прочие, за да знаят 13 човека предварително, че ще нощува в Ловеч, още преди да е тръгнал за града. Да не говорим за тези, които са знаели дори точно откъде ще влезе в Ловеч. Каква е гаранцията, че нито един от тези знаещите няма да бъде съблазнен от огромната за тогавашното време награда, която му осигурява охолен живот до края на дните му? Няма гаранция. Загадъчно е, защо не се коментира, че Левски се е придвижал натоварен с десаги, в които е имало ризи, антирия, чепици, ботуши, според професор Панчовски 4500 гроша, отделно кърпа с 50 гроша и малко бяла отрова, вероятно и други принадлежности. Защо не се коментира фактът как са били въоръжени турските заптията? Анализът на този въпрос изяснява, че заптиите не биха пропуснали възможността да задържат и арестуват
непознатият българин, чийто образ е бил лика прилика с образа от размножените му снимки в десетки хиляди екземпляра, да се твърди, че в Ловеч, т.е. 12 хилядния за тогашно време град е имало само една снимка, която градоначалникът е държал в чекмежето на шкафчето си, но заптиите не му я били поискали, е странно и невъзприемчиво обяснение, което очевидно не е съобразено с действителността. Интересно е предположението на Панчовски, а именно, вероятно, жандарите не са посмели да се бият двама срещу двама, тъй като това е щяло да бъде сватка на живот и смърт. Логично предположение, но за съжаление не е съобразено с обстоятелството, което Николчо рисува, обрисува, описва секунди преди да бъде заловен Левски. А именно, стражарите, скобка, 15-16, с пушки по 16 патрона, затваряща скобка, те всички стреляха заведнъж, т.е. всички стреляли заведнъж. Пренебрегнат е фактът, че цареградското правителство е стремяло да въоръжава Турция с най-модерното въоръжение в Европа. През периода 1871-73 година турската полиция била въоръжена с пушки и карабини Уинчестър, подобрен модел на пушки Хенри Мартини, чиято далекобойност е достигала 1600 метра, при точна стрелба до 548 метра. Магазината кутия на Уинчестъра се съдържали 16 патрона, които са били изстрелвани за 15 секунди. Тези почти автоматични пушки са превъзхождали далекобойността на револверите десетки пъти. С това модерно въоръжение заптийци са можели да осъществят контрол от голямо разстояние. Достатъчно е било да се отдалечат на стотина метра и да започнат да стрелят пред пътниците. При така стекли се обстоятелства, поне един от многото ловшански заптийски патрули, които сновели из цялата околност, би се отзовал в района на стрелбата, би се притекал на помощ и тогава бягството ще бъде блокирано, невъзможно. С риск да стана досаден, акцентирах върху този епизод от събитието, защото е най-важният преди залавянето на Левски. Ето защо би трябвало да се изясни максимално. За съжаление, и най-подробният биографист на Апостола на свободата, професор Иван Онджиев, и в трите си произведения, посветени на великия революционер, подхожда скептично към изясняването му. Първото издание от 1947 година на страница 1034 коментира: тази среща е била случайна и удовлетворените заптии се заминали за града. Във второто издание от 1967 година на страница 326 и в третото от 1980 година на страница 319 и 320 всичко е изразено със следните редове. Местността Пази мост те забелязват още отдалеч две заптиета, които се прибират в Ловеч. Апостолът спокойно се отбива от пътя и тръгва на юг към Лозята. Повърхностният интерес на султановите служители към двамата пътници е задоволен. Николчо им казва, че пътува за Търново, а с пътникът му за Лозето си, за да провери колко тор са му докарали. Да се коментира за повърхностен интерес на султановите служители към двамата пътници и по-специално към революционера, когато търсят под дърво и камък, и към съблазнителната награда от 500 000 гроша, която автоматично ги превръща в богаташи, означава или, че не е имало, впрочем, или,
султановите служители са били пияни или че изобщо не е имало среща между пътниците и заптиите. До същото заключение достигат и други изследователи. Но гласът им е глас пустиня. Също се отнася и за най-достоверният изследовател. Братовия правнук на Левски, Димитър Кацев-Бургски, чиято книжка или книга липсва дори в някои окръжни библиотеки. Очевидна тенденция. Не ми се иска да навлизам в това изследване, тъй като коментарът ми е достатъчно утежнен. Все пак ще си позволя да изтъкна няколко факта, за да напомня за истината, която се пренебрегва. Левски не е молил Никола Цвятко да го придружи, а точно обратното. Въпреки, че е заявил категорично, че иска да пътува сам и не желая никакви придружители, Николчо продължил да настоява. Продължил да се натиска да го придружи. Защо? Известно е, че са му оказали натиск при пенсионирането през 1901 година. Естествено е, след като му е било казан натиск, да са му дадени и указания на всяка цена да придружи Левски до Кахринското ханче. В противен случай, Левски би могъл да отседне в Комитетското ханче, устоящо на 2-3 км от село Къкрина, за което ще говоря по-късно, за да не изпреварвам събитията. Тъй като години наред обикаля България, има ли необходимия тренинг, би могъл да продължи да върви и да достигне до Севлиево. Възможно е, след като избегне хайките, да промени посока, да тръгне за Сърбия, за Гърция. Защо не и за сърцето на Турската империя Цариград? Кой ще го търси там? Никой. В един момент Николчо възкликва: Бай Василе, ама хубав ден се случи днеска, защото никого не срещнали по пътя си. И именно това обстоятелство е безпокоило Левски. Защото обикновено по 18 на километра път от Ловеч до село Къкрина е имало пътници или в едната, или в другата посока, а понякога и в двете посоки. Освен това, от Севлиево за Комитетското ханче, за Къкринското ханче в Къкрина, а и за Ловеч също е имало пътници. Но тогава никого не срещнали. В хана, когато влизат, не е имало посетители. Нито селянин, нито гражданин. Никакъв човек. Тук възниква със страшна сила въпросът. Защо ханжията, Христо Цонев латиницът, не е отскочил за броени секунди до комшини си родни да ги предупреди? Защо е трябвало да отива 2 часа след полунощ в дома им, да ги събужда, когато най-слабия шум отеква в тишината и буди подозрение и прочее и прочее? А сега да проследим в какво се изразяват много интересните сведения, както твърди Панчовски, които сме намирали в книжката на Христо Джамбазов «Какренското ханче и залянето на Левски», описан на страница 7. Виждайки, че положението му е застрашено, Васил Левски счел за невъзможно стоянец си в Ловеч и решил да тръгне. За през границата той се снабдил с паспорта на малък Добри Койнов от Ловеч. На 27 декември към 12 часа по обед станала оговорката в дома на Христо Цонев по пътуването. Същия ден, към 1 часа след обед, Христо Цонев, който си бил за празниците в Ловеч, тръгва за село Какрина, гдето кръчмарувал. Към 2 часа и 30 минути Никола Цвятко и Васил Левски били готови за път към Какрина. Всички документи, необходими за Букурещ, зашили в Самаря на Николчовия кон. Николчо на своя кон, а Левски пеш, към 3 часа след обед потеглили за Какрина. На 6-я километър при Пази мост ги срещнал турския заптя от ловчанския конак Алия Ага, който се връщал от селата Павликени, Какрина и Брестово. Той запитал Николча Цвятков къде отиват.
Николчо му казал, че отива за Търново да си купува бакър, а другаря му бил търговец на сланина и отивал за Какрена, Бресто и Агатово. Али Ага се огледал втренчено пътниците и се отминал без да каже нещо. Към 5 часа стигнали в Какрена. Да спрем до тук, уважаеми дами и господа, и да направим обобщение, за да изясним разказа, обстоятелствата. На 27 декември е абсолютно невъзможно да е станала каквато и да била оговорка, поради факта, че Левски и Николчо са били заловени 2 часа след полунощ, преди да е настъпило утрото на 27 декември. На второ място, Никола не е зашивал никакви документи. Той дори не знае, че в Самара на коня, чиято собственост е на Иван Крачула, на пастрока на Николчо, а не негов, са зашити всички необходими документи за Букурещ. Всички документи необходими за Букурещ. На трето място, тръгнали в 3 часа, не могат да пристигнат 5 часа в Какрена за 2 часа, тъй като разстоянието е 18 км и пътят от Ловеч към Какрена е стръмен. Панчовски доказва аргументирано, че пътници са изминали разстоянието за 4 часа. На четвърто място, представянето на Левски като търговец на сланина е неуместно, неподходящо. Не случайно Али Ага се вгледал втренчено в пътниците и се отминал без да каже нещо. Твърде вероятно е да си е помислил, какъв е този търговец, който е тръгнал баш на най-големия християнски празник да закупува сланина и на гръб ли ще я носи? Уверихме се, че Христо Джабазов ни предоставя доста неточна и невярна информация. В същото време обаче с най-големи подробности описва, че на 6-я километър при Пази мост ги среща турският заптя от ловчанския конак Али Ага, който се връща от селата Павликени, Какрена и Брестово. Ако се доверим на тези подробности, бихме могли да направим извода, че заптето се е връщало след извършването или опитвайки се да извърши някаква лична работа. Тъй като Павликени се е охранявало от търновските полицаи, понеже попада под юрисдикцията на Търново. Ловчанските заптии са обхождали района до границата с Севлиево, поради което не можем да допуснем, че Али Ага изпълнява служебните задължения на 60 и повече километра от Ловеч. Не е без значение и обстоятелството, че достигайки до Брестово, не е описано Али Ага да се е върнал отново в Какрена, където вече е преминал. А когато един пътник, независимо кой е той, е изморен след изминаването на повече от 120-30 км, предпочита по-краткия път, т.е. би предпочел от Брестово директно да се върне у дома си в Ловеч. И ако действително е предпочел по-краткия път, макар и с няколко километра, среща между пътниците и Али Ага не е имало. Професор Панчовски греши, като твърди, че Павликени сега било Горно Павликени. До 1878 година се е наричало Павликянска Калугерица, а преди това Павликяни Гебера. Така че Али Ага съвсем определено се е връщал от селата Павликени, Какрена, Брестово, а не от Горно Павликени. Авторът Христо Джамбазов описва съвсем конкретно, че са се връщали от Павликени, Какрена и Брестово. Но дори не загатва за обиколки и селата, за полицейски патрули и прочие. На този фон звучи доста странно и невъзприемчиво информацията. Очевидно,
тази обиколка не е била разходка. Ако предположим, че Али ага не е бил сам, не е трудно да достигнем до заключението, че това е бил полицейски патрул. Тази подробност навежда на мисълта, че Панчовски е използвал разказа на Али ага, който не би посмял да признае, че са му помогнали Левски да бъде заловен, защото би компрометирал дейността на турската полиция, което се е наказвало изключително строго. Последствията биха се оказали катастрофални за здравословното му състояние. А сега да проследим какво е разказал на доктор Стоянов Никола Цвятков на 14 май 1901 година. Стигнали вечер по мръкнало в Къкрена към 6 часа. В хана имало гости българи. Един от селените попитал ханжията: кой е този човек, когато видал Левски? Той му отговорил: Христо, дядо Иванов син, Крачула, на Петко Касапина брат. Оказва се, че представеният за Левски за Христо Иванов Крачула е кръстник на децата му. Заинтригуван, селенът влиза в удаята, където ще нощува двамата пътници, и пита Левски: ти ли си, бре, Христо? Аз съм, отговорил Левски. Променил си се, не можах да те позная, нали си ми кръщавал деца? Левски се досетил, че Христо Иванов Крачула всъщност е Христо Иванов големия, с когато са били заедно в Сърбия по време на първата легия на Раковски. И му отговорил: аз ла се измених, като съм ходил толкова години по Сърбия. После излязал навън, казвайки му: утре ще се видим. И Николчо излязал навън, вместо да проследи какво ще предприеме любовитния селенин. Той гледал мещената, която била пълна. Около нея имало харман, скопки, кръг. Левски обяснил, че е знак, скопки на дъжд. Не е обяснено от кога са поставени скопките. Постепенно гости се разотишли. В хана останали Левски, Николчо и ханжията. Вечеряли, поприказали малко, уговорили са се да станат рано преди съмнование, защото Христо щял да ги приведе по преки пътеки отдалечени от шосето, по което сновели жандари, и да минат през Севлиево. Легнали си към 9, 9:30. Както се спали, както се спели, Николчо се събужда от странен сън, като че ли бил в бащината си къща. От тавана висели навързани си мамули, които му пречили да излезе от стаята. В това време едно турче влиза в къщата. Той го подгонва. Николчо го подгонва да го бие. Но турчето избягва през малката врата за комшулука. Точно тогава се събужда. Събужда и другарите си. Левски видял, че е 12 часа. Казал, че е още рано. И отново се легнали да спят. Възбудение Николчо запалва печката, изважда кокошо месо да яде и вино да пие, докато стане време отново да ги събуди. След 2 часа ги събужда. Ханжията казал, че отива у комшиите си роднини да им стори хабер. Когато баща му дойде в хана и пита за него, да му кажат, че ще е по селата да се купува свине и че ще се върне пак сутре, т.е. същия ден. Тук Панчовски прекъсва разказа и прави обобщение. Цитирам: от този отказ се опровергава дълбоко влязлото в съзнанието на мнозина твърдение, че ханчето в Къкрена било комитетското и принадлежи
на Христо Цонев. Разяснява, че всъщност той е само негов наемател от 8 месеца и изразява загрижеността на Левски към приятелите му революционери, чието домове би могъл да пренощува. Но мисълта да не навреди на семействата им го принуждава да прекара нощта в Какренското ханче. За съжаление, Панчовски не изяснява защо Апостол на свободата не е уведомен, че в Комитетското ханче, устоящо на 2-3 км от село Къкрена, са били подготвени тайни изходи за бягство и замаскирано скривалище. Ако Левски е бил своевременно информиран, едва ли би отседнал сред селото, едва ли би прекарал нощта сред селото, където биха могли да бъдат скрити заптии, които в подходящ момент да осъществят акцията за залавянето му. Странно е, защо ханжията не предупреждава комшиите си роднини, преди да са легнали да спят. Защо е отишъл в дома им 2 часа сред полунощ, когато най-слабия шум отеква на стотици метри в тишината и предизвиква съмнение? Защо се връща с закъснение? Разстоянието от Къкренското ханче до комшиите му роднини не е било километрично, а очевидно. Тоест, за да отиде у комшиите роднини, са му били нужни секунди. За да ги предупреди, броени секунди. За да се върне, секунди. Но се връща едва когато Левски е заловен. Защо не се взема револвера? Отговорите биха могли да бъдат 2. Или го е забравил, на което се противопоставят стекли се обстоятелства. Или умишлено не го е взел, защото е знал какво ще последва, ако бъде заловен въоръжен. Везните на логиката наклоняват към втория вариант. Следва основателния извод. Твърде вероятно е ханжията Христо Цонев Латиницът да е участвал в мрачната афера. За съжаление, уважаемият Панчовски не коментира тези обстоятелства, макар че са много съществени. Той се задоволява с обяснението, че Христо бил забравил да предупреди роднените си, но се сетил по-късно. Очевидно е, че Панчовски покровителства ханжията. Също се отнася и за Никола Цвятков, видно в целия разказ. И се потвърждава от обстоятелството, че Панчовски използва творенията на други разказвачи, някои от които цитирах, за да възпроизведе спомените му. Това отношение би могло да се дължи на факта, че събитията са възпроизведени от 47 годишният Никола Цвятков, който е бил пенсиониран през 1901 година по болест като стражар, изпаднал в тежко материално състояние. Това жизненоважно обстоятелство го е принуждавал да се чувства между чука и наковалнята, казано в преносен смисъл. От една страна, не е имал основания да ненавижда Левски и да го злепоставя. От друга страна, живота му е зависел от разказаното. С наближаването на кулминацията нараства тревогата му. Затова е възбуден. Затова сън не го хваща. Затова вечеря за втори път запалва печката, изважда кокошо месо да яде и вино да пие, докато изминат още 2 мъчителни часа, за да събуди отново другарите си. Когато се спомня за всичко това, не е възможно, уважаеми дами и господа, да не е трепнало нищо в измъчената му душа. Може би е искал да подскаже на Левски, че трябва да бяга през малката врата. Затова принася съня си от бащината си Кася в Ловеч,
Къкренското ханче. Затова се събужда точно, когато турчето бяга към комшулука през малката врата. Но тъй като животът му е зависел от най-зловещите врагове на Левски, Марин Поплуканов и Димитър Пашков, не се е осмелил, не е посмял да влезе в подробности и да му каже, че е крайно време да тръгва, за да не провали финала на зловещата афера. Преди да продължим разказа по оригиналния бележник на доктор Стоянов, е необходимо да възпроизведем пропуснатите обстоятелства, за да се изясни обстановката в ханчета. След като ханджията тръгва за комшийци роднини, Левски се разпасва и отива в ехара по нужда. Свършва се работата, връща се и започва да се опасва. На ханската врата се чука. Никола помислил, че брошчедът му Христо се е върнал. Отваря вратата на спалнята, влиза в механата и се запътва да му отвори. Викът: Ачка по-беханжи! Отвори вратата, беханжи! Го принуждава да спре. Връща се, заключва и казва на Левски: Той, който вика на вратата, е същото заптие, което не срещна на пази мост. Левски го пита: Наистина ли? Как позна? И още преди да е дочакал отговора, че го е познал по гласа, грабва револвера си, взема и Христовия, казва на Никола да му отвори малката врата, излиза през външната врата на яхара, преминава през хармана на Денчо и Сяро Ганеви и достига до оградата. Тук продължава прекъснатия разказ на Панчовски. За да не скърца вратата, я прескочил, но се закачил и паднал по очи. Там го притиснали и тримата заптии към земята. И тримата скрити заптии към земята. Левски се разтърсил, става, взема револвера си и стреля, ранявайки Исим Бушнак по пръста, т.е. Хюсеин Бушнак по пръста. В гюрултията се чули викове: Ирум бре, дръжте бре! Заптиите, скобка 15-16, с пушки по 16 патрона, те всички стреляха заведнъж. Т.е. всички стреляли заведнъж. Само един куршум ударил Левски и отраскал кожата над лявото му ухо. Един от заптиите с нож отрязал от части горната половина на ухото му, която висела надоле. След като притихнала стрелбата и настъпила тишина, Николчо помислил, че Левски е избягал. Извадил от десагите му ризи, антерия, чепици, може би и други работи, и ги поставил върху леглото му, мисляйки как да излъжи турците. И отново се направил на заспал. Но на вратата продължава да се чука още по-настоятелно. Чува се заплаха, че ще я щупят с балтия. И тогава идва Никола Цвятков. Турците го уловили. Той казал, че е ханжията и ходил на село. Приближил се до прозорица, почукал на и казал на Никола да отвори. Никола го чул, запалва свещ и отваря вратата. Срещу него застават 4-5 заптии с извадени щикови на пушките си и започват да задават въпроси. Има ли още някой в ханчето? Кой на кое легло е спал? Пипа ли собата, т.е. печката, която била топла? Подчертавам, която била топла, а не все още топла. В един момент влизат механата, където ги очаква чувашът Катил Осу, т.е. подофицерът Катил Осу или старши жандар. Той също задава въпроси и заповядва Левски да бъде доведен.
Отначало Николче не можал да го познае. Видял срещу себе си до стената изправен гологлав човек. Разпасан, с паднали гащи, с завързани ръце назад, облян кръв. Той казал: «Прощавайте, братя, и ти, мило отечество, за тебе отивам». Осу го прекъснал и му казал, че ще му прости. Левски поискал да му дигнат гащите. Челуча заповядал на Никола да го опаши. Докато му вдигал гащите, Николчо му направил знак да мълчи. След това го опасва. Впоследствие, вероятно по заповед на Челушът, били изпратени за птията да намерят кола. Между впрочем, докато Левски се опасвал, оставил на земята кърпа с 50 гроша и малко бяла отрова. Левски я видял, зеля и я скрил пояса си. Докато чакал на края на селото да пристигне колата, която били натоварени заловеният Левски, раненият Хюсеин Бошнак и 4-5 арестувани, бръкнал пояса си с завързан ръце отзад, извадил кърпата на Левски, която междувременно взел от земята, разтвориля, взел 50-те гроша и хвърлил малкото бяла отрова. Уважаеми дами и господа, нека да спрем до тук и да обобщим казаното. На страница 271, произведението си «Последните дни на Васил Левски», професор Панчовски вмъква израза: раната на Левски след примитивната операция, която му е била направена в Сърбия през 1867 година от апандисит, не била изцяло зараснала. Ако раната на Левски продължение на 5 години не е била изцяло зараснала, не е възможно да прескочи нито плета, нито вратата, нито да се освободи от тримата турци, тримата заптии, които го притиснали към земята, когато е паднал по очи. Поради факта, че от болката рефлексите мигновенно блокират активността на мускулатурата. Тъй като се коментира, че Левски е носил със себе си някаква бурен, която потопял във вода и след като придобивала горчив вкус, пиел от нея, за да облегчи болките си, би могла да се предположи, че апостола е страдал от гастрит или от язва, а може би е получавал болки в черния дроб или злъчката. По всяка вероятност е носил със себе си или синя тинтява, или пилин, или подъбиче, известно с името си късмамут, или червен кантарион, който би трябвало да се казва розов, тъй като билката е розова. А може би водна детелина или някаква друга билка. Ако приемем, че Левски все пак е прескочил вратата и след като се е освободил от тримата заптии, възниква въпросът: как мрачна нощ е видял револвера си, за да го вземе? И какво са правили тримата заптии, които не са били паднали по очи, за да му позволят да се изправи, да се огледа, да види къде му е револвера, да се наведе, да го вземе, да се изправи и да стреля, за да рани един от тях? Последователността на действията изясняват, че картината е странна, невъзприемчива. На второ място, ако към Левски изкупчили се около него трима заптии и са полетели 16 куршума заведнъж, не е възможно да бъде отраскана само кожата на лявото му ухо, а тримата заптии да не са дори докоснати от куршумите. На трето място, стрелбата на 15-16 заптии заведнъж не означава, че и тримата, които са били скупчени около него, са стреляли, защото биха се избили
един друг от упор. Така че прибавени към 15-16 се получава, че общия им брой е бил 18-19, а не 10-14, както коментира уважаемият Панчовски. На четвърто място. Стрелбата на 15-16 заптии заведнъж изяснява, че заптията са били заели ключови позиции недалеч от външната врата на Яхъра, откъдето е излязал Левски и се опитал да избяга. Струпването на 15-16 заптии на определени позиции означава или че заптията са били предупредени, или че са проверили свободен ли е пътя от външната врата на Яхъра към спалнята на Левски. На пето място, фактът, че за залянето на Левски са участвали цял взвод заптии, красноречиво говори, че са знаели кого трябва да заловят. Ако се е касаяло за залянето и арестуването на определено заптие, определен комита, по-точно казвам, полицията би изпратила двама, трима, петима, но не цял взвод заптии. На шесто място, да се направи знак на Левски да мълчи е преди всичко невъзможно, поради факта, че погледите на заптиите, на шесте заптии, са били неотлъчно вперени в Николчо. Още при първото подразделно движение било да постави показалица си до устните, за да направи знак на Левски да мълчи, или с нож да отреже въжето, с което са завързани ръцете му назад, биха го проснали на пода с преглад главата. На седмо място, абсолютно невъзможно е с завързан ръце отзад Николчо да бръкне в пояса си, да извади кърпата на Левски, да я разтвори, да вземе 50 гроша и да хвърли малкото бяло отрова. Както вече казах, присъствието на охрана, която му е забранила да говори с Христо Цоня, който е бил също с завързан ръце назад. Очевидно е, че не е поднесена поредната невярна информация. Информация, която отнема достоверността на разказа и доказва, че не е достоверен. Уважаеми дами и господа, професор Панчовски твърди, че най-достоверни сведения за залянето на Левски е дал един какринчанин, описан от Христо Джамбазов, който е бил учител в съседното на Какрина село Брестово на 21 февруари 1923 година. Джамбазов, заедно с секретар Бирника на село Какрина, Томчо Поп Николов и главният учител Цонев, посетили дядо Петър Попов от село Какрина, дал най-достоверни сведения, защото когато е станало залянето на Левски, е бил в дюкянчето си, отстоящо на 30-40 метра от Христовата кръчма, т.е. от Какринското ханче. Щича си влезли в кръчмата, запалил огъня на оджака, а след това се поразговаряли. Гостът си отишъл. Петър Попов останал сам. Ние вечер нямал мищерии. Всички били в Христовата кръчма, т.е. Какринското ханче. Научил, че при Христа дошли двама души, но не отишъл да ги види. Единият от тях, казали му, отивал в Търново за бакър, а другият за сланина по селата Брестово и Агатово. Към 10 часа затворил кръчмата си. Насреща, т.е. Къкринското ханче, още светело и се чувало говор, легнал в водаята си и заспал. След полунощ към 2-3 часа се разбудил. Лежайки си е мислял за работата утре. И чул да се тропа на Христовата кръчма. Чули викът: ей, ханжи, ханжи, отвори ни, умряхме от студ, караме добитък от Плевен, много изтинахме, отвори ни да се огреем. Слушал се и след малко чул същото. Той, който викал, познал по гласа. Той бил Алиага Помакът, турски заптия
при Ловчинския конак. 2-3 минути откакто помакът повикал, чул стрелба отвътре. Вие гърмите и не изплашихте добитъка, но утре ще се разправяме, викал помакът, който говорил хубаво български. Тая работа не била на добро. Петър Попов се доближил до вратата на кръчмата си и се вслушал, що става. За птии, пеши и конни сновели около ханчето. Давало се тиха команда. Излязал при задните врата и спрял до плита си. Започнала стрелба. По-точно гърмежи. Започнали гърмежи. Христо не бил в диканчето. Той към след нощ отишъл за коне от Денчо Нейков главанака. Нахранил конете и чакал да се доедат храната. Както научил от Никола Цвятков и от Христо Цонев, след потрофването Левски гръмно един път. Изгорил книгите, които били в него, и през вратата с револвери в ръце отишъл в яхара. Качил се над казанката, в сайванът. Той е заслона, но като видял, че спасение няма, слязал и решил да бяга. Изкожил през яхарската врата в хармана на Денчо и Саро Ганеви. И достигнал до харманската врата. И до плита на съседите си. Този плет по тях му казвали чапрас плет. Затирил се да прескочи плета, но на някакъв остър кол види се закачил и паднал на земята. Дето го натиснали скритите там турци. Залули Левски и завързали ръцете му назад. Когато бил на плита и се готвил да скочи, гръмнали и го ранили. Тогава се закачил за дъното на гащите. Когато се струпали върху му много заптии, той гръмнал един път и ранил едного, а пък трупнал чапрас плета и по тежестта на заптиите паднал. Излезки от двора си, Попов констатирал, че от изток вече побелявало и видял да лежи върху телеграфните дереци вързан човек. Приближил се до Алиага и го попитал: каква е тази гюрултия? Вие комитете, храните, какво се правиш, че не знаеш? Му отговори лагата. В това време лежащия човек го повикал: ей, момче, ела ми зави врата на крака, че се е развила. Макар и да не видял връв, тръгнал. Аляга го спрял и му казал: назад! Можеш ми, приятели, тука приятелство няма. Сега ще ти тегля куршумат. Таман казвал това и ето, че едно заптие дошло и го повело към ханчето. Там търсили нещо. Чаушът дошъл при него, дал му и на лоя на свещ и го повел навън. Тръгнали към съседната на Денчо и Саро Ганеви къща и влезли в нея. Чаушът се е развикал, затърсили зраклите, разхвърлял дрехите и след дълго ровене нищо не намерил. Когато се върнали в ханчето, а навън вече било побеляло, Чаушът издал заповед да бъдат арестувани Денчо и Саро. Необходимо е да направим обобщение, за да изясним обстановката, за да изясним действителността на разказа. Христо Джамбазов започва разказа си с внушително въведение, удостоверявайки със свидетели, че е посетил дядо Петър Попов и е чул най-достоверните сведения, касаещи залянето на Левски. Внушителността и свидетелите обаче не са гаранция, не са доказателство, че Петър Попов е разказал истината. И ето защо е необходимо да проверим дали разказа му действително е достоверен. На 26 декември
1872 година Попов не е имал мещери. Информацията, че двама души дошли при него, при Христа, значи информацията, че двама души са дошли при Христа, му е предоставена от чичо му. За къде пътува единия? За къде другия и какво ще се купуват? Може да му каже единствено Али Ага. В тази паметна вечер той е изпълнявал най-важната мисия в живота си и не би пропуснал възможността да арестува неуловимия революционер и да грабне голямата награда, за да тръгне в 2 часа след полунощ да търси Петър Попов и да му обяснява за къде пътуват и какво ще се купуват двамата пътници. На второ място. В 10 часа, когато е затварял кръчмата си, Попов е видял часовника. Но след полунощ, когато се е събудил 2-3 часа, лежайки е определил, че се е събудил 2 или 3 часа. Тоест, лежайки е определил по интуиция, по усет, кога се е събудил. Тъй като не е вечер, не е имал мищери, не е имал никакъв оборот. И естествено, никаква печалба. А когато кръчмарят няма печалба, няма и настроение. В такива моменти времето тече бавно и мъчително, създавайки впечатление, че са минали часове. Ето защо дядо Петър Попов не може да определи час ли е станало от както се е събудил или два. И го определя неточно, с разсъждливото понятие, че било минало доста. В 10 часа в ханчето не е светело и не се е чуло говор, поради факта, че Левски и другарите му са били изморени от 4 часа от пътуване от Ловеч по стръмния път до село Къкрена. Вечерили са, поприказали малко, уговорили са да станат рано преди съмнуване и са се легнали към 9-9.30. Така че със 100% гаранция би могла да се твърди, че в 10 часа в ханчето нито е светило, нито се е чувало говор. Особено като си има предвид факта, че Левски и Николчо са пристигнали в селото към 6 часа. И тъй като са поприказали малко, се оказва, че са вечерили 3 часа, 3 часа и половина, което е абсурд. Животът на Левски е висел на косъм и той не би си позволил лукса да прави голя и да вечеря 3 часа, 3 часа и половина. Така че са си легнали не в 9-9.30, както е описано в разказа, а по-рано, което потвърждава, че в 9 часа, впрочем в 10 часа, в ханчето нито е светело, нито си е чуло говор. На четвърто място. На кого да вярваме? На Петър Попов, който от 30-40 метра разстояние при затворена врата на удаята му и на ханчето, чул да се вика: ей, ханжи, ханжи, отвори, отвори ни. Умряхме от студ, много изтинахме, отвори ни да се огреем и прочие. Или на Николчо, който от 5-6 метра разстояние не можал да чуе нито една българска дума, а чул само израза: ашкопо бе ханжи, отвори рада бе ханжи. На пето място. На Попов ли да вярваме, че към среднощ Христо отишъл за коне у Денчо Нейков главнак, наранил конете и чакал да се доядат храната. Т.е. чакал докато Левски бъде заловен. Или на Николчо, който към 2 часа след полунощ отишъл у комшиите си роднини да им стори хабер, че когато дойде баща му и пита за него, да му кажа, че ще е по селата да си купува свине. Един е отива за коне, другия отива за свиня, като че ли е имало двама ханджии. Тук възниква и въпросът. Къде са конете, трите коня, които Димитър Общи закупува за него и за Левски? И после нощ ли трябва да ходят да хранят конете? Така ли се грижат за апостола? Така ли се подготвят за революция? На шесто място. Абсолютно невъзможно е. От 30-40 метра разстояние, в мрачната нощ, при затворена врата, Попов да чуе
Впрочем, да види, че за птии, пеши и конни сновели около ханчето. И да чуе, че се дава тиха команда. Да се блъска по вратата на хан, да се вика, да се стреля и отвън и отвътре, да се раздаят кучета на цялото село, да се събудят и разтрожат жителите му и едва тогава да се дава тиха команда, е стратегия във военното дело, която не е позната на човечеството. На седмо място Левски не е изгарял никакви книги, поради факта, че заедно с Никола Сирков са зашили всички документи необходими за Букурещ, Самара, на коня, чиято собственост е на пастрока му Иван Крачула, а не негова. На осмо място, след като Левски се е затирал да прескочи плета, който по тя го нарежили чапрас плет, след като е набрал необходимия демараж, т.е. необходимата скорост, след като прилита над плета, не може да спре летежа без намеса на външна сила, за да стъпи точно върху чапрас плета и за да се готви да скочи от него. Последователността на действията изяснява, че картината е фалшива. Малко грубишко казано. Чапрас плета не може да тръпне под тежестта на много заптии. По-проста причина, уважаеми дами и господа, че е тесен. Няма къде да стъпят многото заптии. Чапрас плета се изгражда, като предварително се избелват много здрави церови и дъбови, или дъбови колови. И се обгарят, за да не гният от влагата. След като се издълбая достатъчно дълбока дупка, се поставят коловите. Като пръста около тях се е набивала с манила, докато се прорадат като бетонирани. И едва тогава са се преплитали с дълги гъкови пръти, чието дебели краища са се отразвали под наклон, за да пасват със следващите дълги пръти. И за да не остават дебели краища, където да стъпват двукраките хищници, които са върлували, ще върлуват, докато свят светува. Така че изградения плет е стоял почти като стена. Нямало къде да стъпят заптиите. Освен това, плета не е висок 50-60 см, а минимум 1,5 м. Така че, за да стъпят върху плета, трябва да засилят като Левски. А за да стъпят и върху Левски, трябва да пазят и равновесие. Така че и тук картината не е реална. На девето място, след като е излязъл от оградата си и е констатирал, че навън е побеляло или вече е побеляло, и видял да лежи върху телеграфните дирекции завързан човек, с значителни усилия Петър Попов е можел да види същата картина и от двора си. Вместо да направи всичко възможно, дори и невъзможно, за да бъде освободен Левски, още докато е бил охраняван само от едно заптие, и да запише името си като един велик революционер в историята на България, той се описва като една невзрачна личност, криеща се зад вратата на кръчмата и зад плета си. На десето място, когато заптиетата търсят нещо в определена къща, чаушът не рови докато навън побелее, а заповядва на заптиетата да претърсят не само всички ракли, но и всички стаи, долапи, килери, тавани, изби, обори, и приключва акцията едва след като бъдат претърсени всички кътчета. Целта на полицията, респективно на турското правителство, е постигната. Ръководителят на революционното движение в България е заловен.
да го оставят да лежи върху телеграфните дереци, охраняван само от едно заптие. 15-16 да търсят нещо в ханчето, че още да отиде лично при и точно при Петър Попов, да му даде лоя на свещ, да го поведе и да го заведе в съседната къща на Денчо и Саро Ганеви, да му свети, без всякаква охрана. И след дълго търсене из раклите, да не намери нищо и въпреки липсата на веществено доказателство, да издаде заповед да бъде арестуван Денчо и Саро, е творение, което със странната си информация доказва, че разказа не е достоверен и че разказвачът не е бил очевидец. Пренебрегната е акцията, която провеждат турските заптията, която се оказва и не се коментира, която се оказва, че е стратегическа, тъй като блъскат по вратата на хана, викат, настоят хаджият да им отвори. В същото време 15-16 заптията са заели ключови позиции от другата страна на хана, откъде Левски е излязъл и се опитва да избяга през малката врата, през външна врата на Яхара. И естествено го залаят. Това обстоятелство впечатлява и дава основание на Серафим Северняк да задълбочи изследването си. Резултат на което достига до заключение то, че Левски е бил хванат по бельо. Тъй като не разполагаме с аргументацията му, не можем да сме сигурни, че заключението е достоверно. Макар че самите разкази навеждат на тази тъжна мисъл. Блъскането по вратата на хана, виковете, гърмежите, раздалването на кучетата са разбудили и разтрожили цялото село. Няма как ханжията Христо Цонев Латиница да не е разбрал, че Левски е заловен. Защо като председател на революционния комитет село Къкрина с 7 активни революционери и с 15 симпатизанти не си е помръднал пръста, за да бъде освободен Левски, докато все още охраната е била слаба, пробиваема. Това бездушие напомня за онези приятели на Левски, които са се хвалили, че са в близки отношения с великия революционер. Но след залавянето му са се изпокрили и са забравили за приятеля си. След като апостола свободата е осъден на смърт, водещият разпита му Миралай Тефик Бей казва на помощника си Орхан Бей: хитър и прозорлив е, умен човек, има честни очи, които дълбоко в мене гледат. Ако не бях турчин и не бях Миралай, щях да тръгна след този човек. Ти си луд, Тефик Бей, възкликва Орхан Бей. Дирите му свърчват до бесилото? Не, започват от бесилото. Ти не разбираш нищо. Ние с тебе живеем, за да умрем. Той умира, за да живее. Странни са предизвикателствата на съдбата. Русинският велможа Медхат Паша, който е настоявал Левски да бъде осъден на вечно заточение, за да не го превръщат в легендарна личност, се отмъщава за незачитането на мнението му и за нежеланието на цареградското правителство и султанията да приемат нова конституция след 4 години, като детронира двамата султани Абдул Азиз и Мурад Пети само за 3 месеца и става най-могъщия визир на Турция. Часове преди да бъде обесен Левски, го посещава в килията му.
По време на краткия си престой му поднасят информацията, че му се е родил внук. Потиска радостното си вълнение, обръща се към осъдения на смърт и му казва: Левски ефенди, позволи ми да споделя радостта си пред всички. Апостолът кимва с глава и с учтив тон изрича: Да е жив и здрав наследникът ти, паша ефенди, и смел воен да израсне. Пашата му благодари, посочи го с показалица си и заявява: Той умира, за да живее, а ние живеем, за да умрем. След 149 години в съзнанието на всеки честен българин светлее образа на дякон Игнатий Левски. Уважаеми дами и господа, благодаря ви за вниманието.